Милович, на пейката сяда Мароевич, Иван Груев и Иван Лилов. Тоест Сашо Груев и Иван Лилов, разбира се. Двамата ще починат, защото наистина се поумориха. Разликата е 5 точки. Излизат основните български пушки в арсенала на Александър Тодоров. Какво ли ще стане? Като начало Ваклинов прави нарушение срещу Александър Младенович. Първи фаул на Ваклинов с 2 Радоевич. Нямаме за сега застрашаване от този показател. Нямаме човек с повече от 2 лични нарушения. Единствено с 2 Радоевич. Пак нарушение. Караджовски и той се записал в групата на направилите фаул. Трудно му е на Караджовски да опази този Кавингтън, който е изключително мощен, здрав плеймейкър. Вижте колко хубаво си закача човека на заслон. Да, и много здраво изпреварва, атлетичен. И здраво подава сега, така оцели Младенович в главата, че той изпусна топката. Не, това не става един път на 100. Много добре там Ваклинов сега се пребори. Маринов казва на всички: поуспокойте се, топката е в плеймейкъра, който трябва да измисли най-доброто. Най-доброто според него е той да изстреля топката. Добре, че стана недоразумение между двама играчи в синьо и сега възможност за Богдан Боев. Той връща отново Маринов. Плеймейкър е Караджовски, като че ли подаде сигнал за заучена комбинация. Хаоса определено завладя нападението на Рилски. Добре, че Милович се намесва тук и вкарва втората тройка за него в този матч. Общо 3 до момента за баскетболистите на Рилски Спортис. 8 точки иначе за Милович, който е най-резултатен до сега. 27 на 29. 2 точки е предината на Муреш. Пак Младенович. Луис по крайната линия, заприлича ми на някои ранни изпълнения на Майкъл Джордан, така тръгна да захожда. Мощно отскочи. Прекрасни изпълнения от тройката. След Владимир Милович сега се разписва с доза самочувствие Мартин Маринов и мисля, че съвсем справедливо 30 на 31. Нещата като че ли се обръщат. Това е фаул в нападение. Според мен, разбира се. А според рефера... Фаул в нападение. И според рефера фаул в нападение. Или не, фаул на Караджовски. На четворката, защото двете четворки се сблъскаха при тази ситуация. Видяхте на повторението. Четворката в бяло, македонеца Димитър Караджовски, и четворката в синьо, този Николас Кавингтън, който вече има 11 точки на сметката си, е най-опасния от съперниците. Крайна сметка. Фаул на Караджовски. Второ нарушение за Караджовски. Опита се да го изиграе като фаул в атака българския плеймейкър. Съдята за малко да повярва. Но факта, че и двамата състезатели, които се спречкаха, играят с четвърти номер, му даде време да размисли и в крайна сметка отсъди нарушение за нашия плеймейкър. Ситуацията е много спорна, но според мен тя не променя общата тенденция. Общата тенденция е, че след като седнаха на скамейката Иван Лилов и Сашо Груев, отборът на Александър Тодоров успява да се справи с ситуацията. Губеше по-рано с 5 точки, сега разликата е само една. И това според мен се дължи главно на добрите усилия в защита. Добрите усилия в защита и разбира се на двете тройки, които бяха дело на Владимир Милович и Мартин Маринов. 4 минути 36 до почивката. Рилски изостава с една точка, 30 на 31. До тук сметката е 10 на 9 за Рилски в тази четвърт. Сега два наказателни удара за Николас Кавингтън. Един от тримата
американци в състава на Муреш. Четвъртия позволен в този турнир чужденец е сърбина Александър Младенович. Още двама американци извън стартовия списък на румънците днес. Сериозна селекция. Успяхте да чуете в началото на матча и виждането на Александър Тодоров за румънското първенство, което е все повече набира скорост и става доста зрелищно и доста посетено от американци и чужди играчи. 2-2 за Кавингтън. Караджовски сега. Подарък след опита му сам да завърши тази акция, която му става вече навик. И Кавингтън се възползва от този подарък, за да реализира 16-та си точка според мен. И изведнъж да вдигне разликата на 6 точки, след като преди секунди буквално тя беше една точка. Не знам това дали може да се търпи вече. Александър Тодоров трябва буквално да го извади и да му даде възможност да размисли върху действията си от пейката. Неговият човек карва най-много точки, а той най-много се напъва и нападите му водят до това да проваля всяко нападение от последните 3. Така че съвсем нормално е той да седне на пейката в момента. А най-после ще имаме възможност да наблюдаваме 220 см Радоевич. А тежката артилерия се завръща заедно с Иван Лилов и Радоевич обратно на терена. За румънците Кристиян Жакоп, един от хората започнали в основната петица в първия матч в Муреш. На терена за първи път в матча днес. Стана Джейсън страшно. Форте, естествено. Тройка. Стана страшно. 8-0 ни направиха за 40 секунди. Точно. 39 на 30. Много трудна ситуация. Сега да видим. Много е важно в оставащите 9 секунди до края на тази атака да измислят нещо рилски спортисти, да намерят добра пролука към коша. Опита се да комбинира Иван Лилов през глава с Радоевич, но успя. Кавингтън, който направи класическо в европейските представи носене на топката. Нещо, което в американския баскетбол не се... Ето виждате. Не се санкционира, но при нас е наказуемо от всякъде. Да, е някаква смесица между носене и крачки, която обикновено няма как да остане незабелязана от реферите. Боев. И той не поглежда към коша. Груев е принуден да го направи от 8 метра, прибързвайки според мен. 2 минути и 50 сега. Добра възможност. Отново Сашко Груев, който, ако не друго, то поне демонстрира изключително много сърце и желание. Държавно-общинска, защото отборът не само е общински отбор на Муреш, където живеят 200 на областта, и града Муреш, където живеят 200 хиляди етнически унгарци, но и е подпомаган от един от министрите в правителството на Румъния по всякакъв начин, морално и естествено логистично, благодарение на което има изключително организационна и финансова подкрепа този отбор, и не случайно има толкова американци, 4 американци в този състав и един отличен сърбин. Пълен провал след прекъсването за румънците в нашата защита. Видяхте Кавингтън с 18-та си точка, след като се сгромоля сезоновата преса, която Александър Тодоров предложи на своите баскетболисти в последните 2 минути на тази четвърт. Върнахме 2 точки чрез Александър Радоевич, първи кош между другото за него в матча. И сега пак шанс за гостите. Добре, че Кристиян Жакап не успя да закачи коша, но топката продължава да остава във владение на румънците. Форте с един пръст посегна да я овладее. Сега се разминаха там в защита Боев и Груев. И още 2 точки. Флавиус Лапустени наказва сега. Минути и 30 и 27 секунди до края. Разликата е 7 точки. Рилски отстъпва на Муреш в матч от изключително значение за това да продължи по-нататък борбата на Еврохол в Балканска баскетболна лига. Само победата би му донесло това. Най-после Иван Лилов. Да се надяваме, че се отпушва с тази тройка. Съвсем малко са неговите точки. Едва 5.
Свикнали сме да го виждаме с далеч повече в тази част на всеки един матч. Сега е много важно в защита да се спре това нападение. 46 секунди до края на частта. 18 до края на нападението. Малко крачки имаше там на Милович. Боев сам на тройката. Браво на Богдан. Отново две тройки ни връщат в играта. Само 3 точки е предината на Муреш. 30 секунди преди края на тази част. Румънците ще играят юмрук. Такива са наставленията от треньорската пейка. Успяхте да видите и вие в гръбта на наставника. Борба за Богдан Боев. Имаме шанс за още 2 точки. Трябва да изчакаме естествено, защото има 14 секунди до края на редовното време. На 3 точки само зад Муреш се добра рилски спортист в този момент. Пак 6 секунди до края на атаката. Груев се къснява. Какво ще направят играчите на рилски спортист? Все пак успяха да застрашат коша на съперника, но резултатът е 43 на 40 след 2 части игра в полза на Муреш срещу рилски. Наистина на телевизия, начало, след 2 секунди на второто полувреме на матча между рилски спортист и Муреш, който ви показваме пряко от Самоковската зала Арена. Двубой, пряк сблъсък между третия и четвъртия в класирането в група Б на Еврохол Балканската лига. Двубой, който ще легитимира при победа продължаването в следващата фаза, именно в четвъртфиналите на Самоковския отбор. 40 за рилски, 43 след 20 минути игра за Муреш. Първа атака за домакините в този двубой. Ако ви кажа малко от статистиката, то ще звучи така. 42% близо стрелбата на рилски спортист от двойката. Имат 19-8. 62 е стрелбата на Муреш в този показател. Малко по-добре сме в изпълнението на тройката. 12-6 имаме срещу 11-5 вкарани за гостите от Румъния. 60% едва при изпълнението на наказателни удари, иначе казано 10-6. Румънците имат 7-6, равенство в борбите 15 на 16, почти асистенциите са 10 в наша полза срещу 5 за тях. Рилски спортист се водил най-много с 8 точки от началото на този матч. Муреш е водил най-много с 9. 10-0 най-сериозната серия за домакините, 9-0 е тази за румънците в това подреждане и 2 пъти имало смяна на водачеството в матча. Спирам до тук с статистиката, която ви нарисува набързо. Отлична игра сега на Александър Груев. Явно, че той е човекът, от който можем да очакваме да поведе отбора си. Преди малко втория реализатор до този момент в отбора на гостите, Дуайт Луис, отбеляза своята 12-та точка. А сега виждате на повторение, че когато Александър Груев набере скорост, техниката му е такава и бързината му е такава, че буквално няма кой да го спре. 8 точки за Сашо Груев и една отлична оценка за него. Само 2 точки е преднината на гостите. Да видим дали ще се сбъдне прогнозата на Артени Карабаджан, че ни очаква изключително интересна втора част на този двубой, в която българският състав може да се вдигне. Сега Боев под самия кош, класическа комбинация 2 на 1. Получи добре топката и отбеляза. Мисля, че много повече може Боев да допринесе за своя състав. Той има 10 точки, но е изключително опитен и конструктивен баскетболист. За съжаление, сега в защита отново получаваме лесен кош. 20 точки за Карингтън, който между другото има 4 нарушения според светлинното табло в зала Арена Самоков. Груев великолепен. Груев е човекът. 10 точки за него. В началото на сезона Сашо, който много често е сполетяван от контузии, дълго се възстановяваше от поредната такава. Виждаме го, че изостава при бързия демараж на Карингтън. Трудно му е, трудно го следва. Виждате с каква на коленка играе и сега гостите изпадат в състояние на това да